Здравейте хора, аз съм Стилян, а това е моят брат Александър. Той е в неговия канал YouTube и сега ще снимаме. Съжалявам, че съм с маска, но съм болен малко и виждам ли са? И трябва да играем Рокет, както ви обещахме. И сега започваме. Изчакайте само да включа PlayStation и да навра камерата някъде, че можете да гледате. И тук така примерно. Хора, сега вижте. Ще обърнем ето така и ще го наврем някъде с телефон. Примерно. Ето така, за да виждате. Телефона. Да. И сега включваме Рокет. Да. И хора, малко ще прекъснем да видим как ще спукаме този балон, който е стряскащ, знае. И сега логинвам се в моя акаунт. Ама къде е клечката? Не знам. Къде ще Тя става? набля някъде. Тя набля някъде. И сега ще направя Grand Pinch. Вижте хора, много съм добър, тъй че ще играем ВВ. Днес ще играем. Хубаво. Да, не ме заръчи камерата! Днес ще Така. И хора сега. Ето сега брат ми се присъедини. И тази дясната страна. Вижте, сега ще направя един друг. Grand Pinch. Ако мога въобще. Не. Това не е Grand Pinch. Хора, сега ще отида през другата страна. Ще Air Dragon. И... Не. През другата страна, вижте. Надясно. Нагоре. Не. Сега пускаме матч, хора. Опа. Пускаме матч. Сега хора пускаме матч 2v, за да е хубаво да видите как ние сме силните хора. Направо сме дайме голд, каквото. Не. Те хората виждат. Те хората виждат. Да, хората виждат. И сега хора, Ето ни матч. Както ви обещахме, на 4 обаче не стана. Мина една седмица и започваме сега да снимаме. Съжалявам, че сме казали, че ще играем на 4 май, но това се оказа на 4 март. Но това се оказа, че какъв грабопинч. И за това сега ще... Гледате как те... пакчета. Нищо хора, поне ще ни разбием, ние направихме голяма грешка. Не знам колко мача да преценим също. Колко искаш да направим? 2-3. Айде, 2. Ай! Какъв киков. Киков. Да се гледа. Бам! Отиваме там тупката. То сигурно някой удря и аз карам. Иначе много як гол Explosion има и брат ми, който ще го видите след малко. Той е върха, човече. Той е върха, той прави трикове, които не може да прецени сам, че дори да ги направи човек. Опа. Ако прецените да гледате отляво, защото аз съм отляво и брат ми е отдясно. Ако не знаете. И ако искате да гледате, върнете клипа, да видите първо моя POV и на брат ми ето го гол Explosion на брат ми, който вкара сега гол. Това съм аз. Този от дясната страна, това съм аз. Зен. От дясната страна е брат ми, от лявата съм аз. И... да не говорим много. Аре! Жак
Жалко, жалко. О, не! Найс, предпази. Добре. Удари. Не хора. Не, Динамо, бутна. Сега ще предпази. Не, брат. Нищо. Ма не ще ги победим. Ай, бе, дай хикс малник. Сашко, не, Сашко! Бабица, това телефона! Съжалявам много, хора. Съжалявам много. Ето така. Сега виждате ли? Да, виждат. Брат ми сега играе. Ай, брат, що не удари? Брат, защо? О! Сашко, никога не се прозявай. Не се протягай да вземеш Орио. Ще вземеш когато свърши. Добре. Сега вече знаете от колко нашата побита? Давай! Познайте ние кое ранкове сме. Това ще е сигурно много лесно. Не викайте, че съм SSL. Въобще не е вярно. Отправо. За който става въпрос. Дай, Саши, дай. Добре, добър пас. И бам! Айде. Брат, това беше много яко. Това ли бе? Моя удар. С задницата си ма, брато. Да, аз ударих много високо. What? Брат, ще ми удари. Просто исках да ги разигра. Тук, преди малко исках да ги разигра. Изи. Айде, още един гол. Още един гол за нас, Челбър. Езо е, хора, езо е. Ако искате да още повече да има, абонирайте за канал и дайте мощен лайк, да схрускате лайка и да схрускате абонирането. Не. Аре, бе, брат, що е? Защото казвам на хората. Не бе. Абонирайте се за канала. И ако искате още, пишете долу в описанието, за да ви разберем още нови поредици. Коментарите нямат така колко много да я разберем, защото не дават коментари. Не, ще ми дават коментари, ще сме много. Плюс това. Добре, хора, добре. И... what the fuck, човек? Бягам. Тели, удари! Добре. Ай, брат. Брат, какъв сме седнали. Да, аз съм излегнал и не ми е доста хубаво. Даже никак.
GG, хора! GG! Аре, бе, човек. Добре. Хора, ние спечелихме, ние сме Ветел, не, Виталици, да кажа. И ние сме... Ние подкрепяме Виталици, като носим аз Баннер, брат ми Декъл и на Фенек, на Окейн и на Доминус. И плюс това Go Explosion. Аз съм само Баннер, 2024-та, той 2023-та му е всичкото. Тъй, че хора, ние подкрепяме Виталици. Нашия амор Виталици. И сега, хора, започваме матч. Дори, последен матч, за да ви покажем, че сме добри. И искате, Дай сме прота! и искате още. Ние ще правим, хора. Да. И ако искате да видите, ще взема една клечка и ще сбука балон на края. Виталици са грин. На края на видеото, Да, за вас специално ще спукаме балон. Което е много стръм. Бах скъп. О, не има плат! What? Сезон 13 платим. Да, платил ми. Той ще ни победи. Хора, платил ще ни победи, защото ние не сме толкова силни, ние сме още готове. Не, аз съм платил, обаче изглеждам като на бол. Да, и аз съм платил. Не, ти не си. Съм. What? Какъв става? Добре, удари сте ли? Моли! Брат, къде удари, бе? Добре, предпази. Брат ми удря. Няма сам. Давай. Брат, ударихме се един на друг. Аре! Те са доста силни. И аз нямам как да ги победя, защото... Брат ми. Бам! Един експлозив. О, не, брат ми. Ей! Брат ми, не. Ох! Не, Саши. Е! Трикнах бизнес. Мале, Те не. ще спечелят. Защото ние толкова много не сме побеждавали. О, добре, това беше готино. Добре, това беше готино. Мале! Ой, мамо, чакай, че снимаме видеоклип. Снимаме видеоклип за ракет. Мале. Другия път ще снимаме на PlayStation. Таковато, защото... да, Мале! защото не искате да влизате. Такива... Уау, чакай. Не, какво правя, бе? Аз какво правя? То сме бутна! Аз какво правя? Не, брат, не. О, не. О. Благодаря ти, Саши. Yes, първен гол, Да! Първен И гол. ние сме добри, като тях. Чакай, ние сме добри. Затова даже Ерол направи. И аз те бутнах, за да вкараш гол. Дай на мен сте ли? Чувай. Това какво направи, бе? Бам. И аз какво направих преди малко. Мале. Брат, нищо не направих. Браво. Уф. Сейв, браво. Мале. Това направо ме прескочи тук. Мале. Браво. Стеля.
О, мале! Не съм научил. Мале! Малко настрани отивам. О! Мале! Бутна! Не, братя, как се изложи, бе? Как се изложи, бе? Ай, се вече. Давайте, на то. Последен матч, не знам дали ще спечелим, загубим ли. Какво правим хора? Каквото направим. Не, Саши, удари, Саши. Нищо. Добре. Удари. Браво. В средата съм. Давай! Не! Това трябваше да гола. Овертайм се имаме. Да. Yes. С малко ще щях да предпазя, ама не. Ой! Мале! Той беше много бързо! Ами хора. Загубихме, защото Топката беше много силна. Да. Това беше от нас. Не забравяйте да поставите лайк и съб на канала на брат ми. И сега ще спукаме балон. Изчакайте хора, само като брат ми донесе клечка за зъби. За да спукаме балона. Има! Сашко! Ела бе! Извинявам хора. Ето там. Клечка за зъби. Давай, пукай! Не забравяйте да поставите лайк и съб на канала. Това нарочно го правим за вас, хора. Тъй, че се абонирайте на канала и оставете мощен, огромен лайк за това, че се трудихме за вас да ви направим клип. И чао!